Собствениците на смартфони често забравят колко полезни могат да бъдат тези устройства в ежедневието. Трябва да знаете обаче, че именно дизайнът прави лесна работата с различните задачи. А истината е, че ако е лесно, ще се използва. Именно това е идеята за Swipes to Do an Task List приложението. Приложението представлява претъпкан с функционалност Organizer, като работата с него е направо удоволствие, страхотен дизайн, бърза работа и лесна навигация с интерфейс. И всичко това напълно безплатно в Play Store. Да видим как се случва всичко на практика можете да се впишете с Facebook акаунта си или да се създадете нов. След това просто създавате различни събития, които възникват в ежедневието ви, тудулистове листове и на практика всеки ангажимент, който поемате. Добавянето на задача става от големия плюс бутон в долната част на екрана. Место да те познат, най-малкото защото и стандартното Gmail приложение използва подобен интерфейс за създаване на нов мейл. След това добавяме няколко бързи задачки за нуждите на това видео. Идеята е следната. От всички задачи и ангажименти, които сте поели, Времето все не стига, особено за по-слабо организираните и творчески натури. Трябва да изпълнявате тасковете приоритетно. До тук добре. Идеята обаче е да не губите по-малко важните задачи, а просто да ги отложите във времето. За целта слайп с приложението има три екрана, между които се стига с слайп на ляво или надясно. Това са Now или сега екрана, Done или това, което вече сте свършили от дясната му страна и Later или по-късно екрана, намиращ се от ляво на Now екрана. Както може би се досещате, на нао екрана ще видите всичко, което трябва да свършите в момента. В случай, че задачите са много, просто трябва да се заемете да ги изпълнявате. Всяка задача, която ще изпълнили, просто я избутвате към дан екрана, който е в дясно. Като най-естественият начин да направите това е да слайдните надясно в посока на дан екрана. Е, задачата е изчезна от нао екрана и вече е в дан екрана. Аналогично можете да отложите една или няколко задачи, които не са толкова важни в момента. Лейтер екранът се намира в ляво и както се досещате ще трябва да бутнете въпросната задача също в ляво. Интересното в случая е, че имате бърз достъп до няколко предварително зададени времена в бъдещето. По-късно днес, тази вечер, утре, ден от седмицата, този уикенд, следващата седмица, конкретна дата и без оточняване на време, просто трябва да си свърши някога. Още по-готиното е, че можете да задържите с пръст върху всяка от иконите и да конкретизирате. За по-късно днес можете да зададете час, точен час. За тази вечер също можете да зададете конкретен час. За утре аналогично. И така нататък. Това е Swipe to Do and Task List приложението за Android. То е леко, работи гладко и има страхотен интерфейс. Работата с него е удоволствие и в случай, че го използвате съвестно, никога няма да пропуснете ангажименти, срещи и задачи. Опитайте го. Дочина.